Трусовете в политиката и буксуващата съдебна реформа. Ще направим една ретроспекция и поглед към бъдещето, държейки една стъклена топка, защото очевидно нямаме никакви постъпления в посока на съдебна реформа към днешна дата. Всичко това ще коментираме заедно с Иван Брегов, правен експерт в Института за пазарна икономика, и Теодор Славев, политолог от Българския институт за правна инициатива. Здравейте, господа, радвам се да ви видя. Здравейте. Мислех си първо с кое да започнем. Дали с политическите трусове и после да погледам на съдебната реформа, която в един момент излезе така от рамката на клишето след дълги години. Обаче сега май пак се връща в тази рамка. Но ще си позволя първо да погледна към господин Славев и да го запитам за вътрешният министър Калин Стоянов, който стана общо взето залога за това дали да има нов служебен кабинет или не. Със своите аргументи президент Радев каза не. България трябва да има честни и прозрачни избори. Този вътрешен министър не гарантира за това според него. От друга страна, Калин Стоянов каза, аз няма да подавам оставка, отиде пред президентството с госпожа Кожарева. В един момент се озоваха двамата. Бързичко така се случи това. ГЕРБ след 9 месеца каза, искаме му оставката, защото не може да размятва този юмрук. Вчера Калин Стоянов обяви, грешно ми е интерпретиран юмрук, аз просто поздравявам колегите си по този начин. Дайте сега да видим на кого толкова е важен Калин Стоянов. В предишния ми разговор моите гости казаха, че всъщност е много ключов в фигура в момента за процесите пък вътрешно партийни в ДПС. Съгласни ли сте с това? По-скоро да, но Калин Стоянов, ако анализираме целия му принос към управлението и политиката, дори да се абстрахираме от него, две неща към днешна дата показват, че той и в момента не трябва да взема поста на служебен министър на вътрешните работи. Едната действително е свързана с организирането на полицаи на политически протести, което е недопустимо по закон, защото това все пак са силови хора. И нали сеща, че ако утре на тях не им харесат резултатите от изборите, какво ще излиза с палки, с пистолети да ни обясняват какъв трябва да е политически ред. Цитирах ви преди ден от дописката в Медиапол, която бяха пуснали колегите с вашето мнение. И другото, което е, той заяви, че в момента обмисля и по-скоро е взел решение, но не за конкретната партия, от която ще се яви на избори. Значи не може едновременно да си в служебно правителство и да си кандидат. Те двете неща са несъвместими. Тоест към момента политическата логика, етика и партиите го заявиха, не трябва да взема и към момента този пост. Главчев продължава да е служебен министър-председател и след вчерашните и пресконференция на ГЕРБ и позиции на партиите, съвсем спокойно може да поиска смяната му, преди още да се види на къде ще върви ситуацията с нов служебен кабинет. Господин Брегов иска да добави нещо. Да, само ще допълня, че ключов елемент от българския преход беше това армията и полицията да бъдат строго деполитизирани и да не се намесват по никакъв начин нито в обществения живот, нито в неговите производни проявления в политиката. За първи път в рамките на 2-3 седмици виждаме една много сериозна ескалация, която е нехарактерна за българското общество. Извеждането на преден план на силови структури, които да влияят на политическия живот, още една крачка назад, която ние правим в демократичната си история. И хората, които са подбудили провеждането на този протест в очевидно някаква подкрепа на Калин Стоянов, е добре да бъдат разобличени. И ако имахме някакви по-отговорни и здраводействащи служби, те щяха да разобличат връзката Калин Стоянов, това в чий интерес той действа, и извеждането на полицаите на преден план като протестиращи въоръжения. В момента нямаме никаква институционална реакция на този политически екстремизъм, защото Иван е прав. Ми ако утре на военните нещо не им хареса, министрите излязат с танковете, ние вече в каква държава почваме. Нещо любопитно, което аз научих, между другото, признавам се, от последните дни, тъй като не съм толкова запозната с МВР законодателството в детайлите, но си говорихме с доцент Милен Любанов, бивш заместник ректор на Академията на МВР, и той каза така: има два органа, които вече би следвало да правят проверка за тези протести. Това са ДАНС и прокуратурата, при което аз така казахме, наистина ли, вие вярвате ли, че в момента се извършва тази проверка? Той каза, ами не би следвало да вярваме или да не вярваме, тя вече би следвало да е в ход тази проверка. Абсолютно трябва да са така, да са започнали свое разследване, защото това е прецедент в историята ни. И ще направя тази историческа и политическа референция. Едно време все пак действаш политически лидер и
заемащ ръководна позиция в държавата, Петър Младенов изгоря заради танковете. Ще дойдат и това някак изведе на преден план важността за деполитизацията и на службите, и на МВР, и на армията, а след това последваха и много сериозни чистки в правосъдието, ако щете. Така за прочистване на системата и изведнъж ние се съгласяваме с това, като че ли никога не е било в нашата история, което за мен наистина е недопустимо. Трябва да има и много сериозна политическа реакция от политическите партии или поне техните лидери, или поне тези, които не са зависими от хората, които държат Калин Стоянов на преден план. Добре, да и от това, което ми казвате, аз започвам да се чуя по-високния праг на търпимост ли вече към днешна дата в съвремието, за да някакси да приемаме за що годе нормално това, което се случва. Или да го преиначаваме. Това не било протеста, ми било... как беше? Спонтанни някакви действия в подкрепа, ама не протест. Толкова спонтанни бяха, че напомня спонтанността на чистачките от Плевенската окръжна прокуратура. Те излязоха едни скриншоти от Viber групи и съобщения, които също добавят доза съмнения за начина, по който се организира. Разбира се, че е организиран предварително. Даже вижте изтиковането. Те изчакаха да излезе Гориса Кожарева от Дундуков 2. Присъедини се министър, е случайно. Така разхождат се по жълтите павета с палки с оръжие. Дали прагани на търпимост по-скоро повсеместна апатия или е завладяла българина и подобни маркери на политически екстремизъм, за да не използвам по-тежки думи, остават извън полезрението. И това е притеснително. Наш дълг е, между другото, да ги отчитаме и е дълг на институциите също да го отчита, защото то всъщност правовия демократичния ред вече се подлага под въпрос, защото ако действително през всичките тия години сме говорили много с Иван и с вас, че се използват институциите като бухалки в една или друга посока за икономически интереси, това е било до сега, винаги е става въпрос за пари, в момента те започват да се използват за човешки права, установения политически демократичен ред, и въобще резултати от политическия процес, което е, дигаме нивото. И между другото това се отбелязва и отвън. Вече за първи път международни институции, партньори на България започват искрено да се преценят какво се случва тук, появява ли се нова Унгария в България и така нататък. С процесите на радикализация политическа, те имат своите основания и те са в партийната криза, в политическата криза. Сега, връщам ви на Калин Стоянов и на случващото се като вътрешно партиен процес в Движението за права и свободи. Не случайно преди малко, понеже периодично, разбира се, се информирам за потока новини и информация, гости в останалите сутрешни блокове при колегите. И разбирам, че Джейхан Ибрямов е гостувал в БНТ. Не съм гледала участието, просто защото съм била в ефир и малко преди ефир. Но пък прочетох какво е казал той там и е много любопитно. Истината е някъде другаде, казва той. Това е компроматна война, категоричен. Така го е заявил. Много хора близки от Доган са притискани, не се бил притеснявал и не се е и криел. Това е по повод акцията на ГДБОП и НАП с иззетата кола, която той ползва в рамките на операция на разбиване на схема за фиктивна търговия с зърно и торове. Припомням за вас, уважаеми зрители. Като обяснява, че тази кола е карал с необходимите пълномощни договори на фирма, която обаче няма нищо общо с земеделие. Да не влизам в детайлите на самата акция. Но позицията и това, което той казва, е, че всъщност това е компромат на война и разчистване на сметки. Тоест бухалка, орган бухалка срещу тези, които са неудобни. Аз съм склонен да съглася поради една единствена причина и това е момента, в който се случва. Българска банка за развитие 2019 година е даден кредита. 5 години по-късно всъщност те първо започват някакви дейности по разследване. Нали? То дори не е отишло до съд цялото нещо. Т.е. те 5 години не са разследвали. Те първа нещо започва да разследват. Казват, че нови обстоятелства, доказателства, информация се появили. Възможно е да е вероятно, но на база на печалната практика в България, лоша за работата специално на прокуратурата, преди избори, това се прави с политическа насоченост. Такова усещане остава. Да си спомним, между другото, влизането на Геше в президентство, да си спомним на Цацаров, когато преди местните избори започна с проверки на кметове, да си спомним Костин Брод. Те, абсолютно участва тя. Прокуратурата е била политически фактор в България и в предизборните кампании.
Въпросът е, че в момента ние се намираме в много дълбока политическа криза. И ако тя до сега е участвала, за да накони везните, за да сплаши някой, тук ние сме вече на път, толкова е крехка ситуацията, да се щупи всичко. И в момента, в който се щупи всичко, като казвам всичко, това означава основните институции и процеси на либералната демокрация, взимането на решения, ние да завиваме към авторитарни, привнасяне на авторитарни модели. Добре, господин Брегов, продължавам така изложението на господин Славев с един въпрос, който мислехме, че някак си е тръгнал да се разрешава. Отстрани се Иван Гешев от прокуратурата като главен прокурор, който беше сочен за със съмнения именно за това как е превърната прокуратурата в политическа бухалка. Очевидно обаче не е само той онзи човек, който по някакъв начин буди съмнение, че прокуратурата е била политическа бухалка. Имаме казус, вече е влязан в съдебна фаза за Вълка случая и ББР с тези 150 милиона лева. Това пак ли е било разследване на трупчета? И това съмнение се повдига. Все още ли има едни разследвания на трупчета, които чакат да се размразят и да се ударят у нези, които към днешна дата не са удобни на други? Ами, вижте, тази институционална реакция е логично продължение на Иван Гешев, защото Борислав Сарафов беше заместник на Иван Гешев. И като негов заместник най-вероятно може да даде обяснение защо 5 години по-късно българската прокуратура се активира по казуса с Българската банка за развитие. Разбира се, могат да бъдат проследени икономическите и политическите връзки, защо точно Румен Гайтански трябва да бъде ударен в този момент. И как пак така, видите ли, Българската банка за развитие функционирала до този момент и не се проверят всички останали кредити, които е отпуснала, защото това е възможност прокуратурата да изследва работата на тази институция, държавна при това, все пак това не е частна банка. Така че виждаме само един казус, очевидно той се употребява с конкретна цел преди предстоящите избори. А звучи ли сериозно обяснението, т.е. аргумента от страна на прокуратурата ми, те сега са събрани необходимите доказателства, за да тръгнат нещата вече напротив, в съдебни. Има редица публикации в пресата още от 21-а година, които са годно обстоятелство, по които прокуратурата е могла да започне проверка и да събере каквото е необходимо, разполагайки с целия ресурс на наказателно-процесуалния кодекс. Да кажа само, че така тенденцията от продължението на Гешев при управлението, макар и временно на Сарафов да продължава, е видна, защото скандални прокурори, като вече, нали, очевидно станалия публично известен Франтишек. Наказан от вчера ли беше? Вчера ли дойде новината за наказание? Вижте, за искане за дисциплинарно? Това е прехвърляне на горещия картоф от главния прокурор към прокурорската колегия на Висшия съдебен съвет, която при удобен момент може така да потули казуса, че нищо да не се случи. Господин Франтишек единствено е командирован в Смоленската окръжна прокуратура, но това е очевидно е вид отдих, защото той ще получава същата заплата, която е получавал. До сега ще има много по-малко работа и не виждам някакъв дискомфорт сериозен да има срещу него. Не виждам обаче така сериозна работа и изкарване на преден план на въпросите, свързани с Петър Петров, Еврото и Мартин Божанов, нотариуса. Ако господин Сарафов искаше да започне някаква промяна в българската прокуратура, той трябваше да изкара на преден план тези проблеми, но очевидно може би той ще излезе някъде там по тези дири и това е доста неудобно и некомфортно. Финални думи. На къде сме тръгнали тогава със съдебната реформа? Вървим ли в някаква посока или пак сме на пауза? Само да допълня, че Сараф изпълняваш функциите главен прокурор вече година и половина и извън всички тия неща, които Иван изброи. Да не забравяме, че в пресконференцията, която той даде и каза, че се страхува от Иван Гешев, той каза и че има 150 преписки на политици и на магистрати от прокуратурата, които също не се разследваха. Нали? Което, между другото, е някакъв такъв политически капитал да се използва за компромати. Това, което следва, ние отиваме на поредни избори, които трябва да се случат рано или късно. Те не могат да се случат много късно, защото това също е антидемократично. След 15 ноември да правим избори е проблематично. Не, че не може и на Коледа, но трябва да се случи преди 15, преди втората половина на ноември. Именно, ние ще имаме 10% активност тогава. Ми малко често за хумор. Защото лежата говорим, че всички ще са някъде на почивки. Да, на Коледа, сега всички сме до камината или по планините. Отиваме на избори. Политическите партии нямат абсолютно никаква визия какво ще се случи след това. Нямат заявени нито червени линии, нито условия за влизане в коалиции,
нито обмислят какво ще случи след това. И проблема е, че ние отиваме към, както казах, политическа радикализация. Ще се появяват нови, малки, по-луди, за да могат да привлекат и тия малко българи, които не са апатични. Съвкупно това ще зарази системните партии, които за да отговорят на този натиск електорален, ще трябва да започнат да се държат като тях. И в един момент, утре може да се събудим в една държава, която да не е тази, която познаваме, от гледна точка на управление. И при целите изпразнени от съдържание институции, извън мандат, Виш съдебен съвет, главен прокурор, много който... Много са, да, между другото, не са малко. Без никаква реакция към случващото се. И нищо добро не ни предстои, за съжаление. Благодаря ви много за този разговор, който ще продължим. Надявам се следващия път, когато се видим с вас, да имаме малко повече светлинка, оптимизъм и някои от процесите да са тръгнали в така позитивна, променяща се посока. Времето сега, уважаеми зрители, замислих се дали са първо новините, но не, първо е Деница Стоянова с прогнозата за времето. Какво ни очаква днес? Нека да я чуем и веднага след това новините с всички водещи теми до този час.